Какво ни казва невронауката? Според последните изследвания, невронауката говори за това, че дори една наша мисъл, повторена няколко пъти в един и същи ден, може да даде своите резултати в това, начина по който преживяваме събитията, случките, начина по който говорим с останалите хора. И това е последица, защото начина на мислене оформя в нашия мозък команда. А командата на мозъка означава, че той автоматично търси начини за нейното изпълнение. И това ще ли се случва всеки път, когато повтаряме една и съща мисъл. Например, не става, не мога, притеснявам се, това как ще го направя. И точно такива преживявания ще имаме. Защото системата и начина, по който мислим, оформят невронни пътеки, тъй наречените невронни връзки в нашия мозък. Именно те са причината, поради която се изследва точно тази част и се нарича невропластичност. Затова нашите преживявания са пряко свързани. А какво би станало, ако обърнем нещата? Ако си кажем, да, това не го знам, но ще намеря начин да го науча, да подобря своите знания, да го приложа, за да помогна на близък човек, на приятел или на група от хора. Тогава автоматично мозъка започва да измисля варианти, нови, свежи идеи и ще построи цяла магистрала в мозъка ви, за да осъществи дадената задача. Когато знаем, че получаваме от околната среда множество на сигнали в една секунда, и именно тези сигнали, и това е способността ни на мозъка да се променя физически. Нарича се ретикуларна активираща система, защото именно тези стимули мозъка ни филтрира. Той възприема само това и единствено, в което ние сме убедени, имаме нагласата, че е правилно и е истина за нас. Чрез тези филтри ние се докосваме до различни преживявания и ги определяме като добри, лоши, полезно, не полезно. Вие запитали ли сте, много често виждаме постоянно навсякъде един и същи цвят, примерно червен, червени коли, хора облечени в червено, дори червен светофарни свет. Именно заради тази способност на мозъка да филтрира информацията. Ако само преобърнем нещата в наша полза, можем наистина да променим и нашия свят. Нещо ново, нещо различно, нещо много по-полезно и за другите и за себе си. Задайте си въпроса: аз наистина ли мисля положителни неща в моето ежедневие? И кои са най-честите мисли, които аз проявявам в съзнанието си? За да си отговорим на тези въпроси, заповядайте в Infinity Source. Ще ви очакваме на 17 октомври от 19:30 часа.